Здравейте, аз съм Мария от учебен център Устрем и днес заедно ще се научим как се доказват тъждества и как се използват две от формулите за съкратено умножение. Но първо нека да решим задачите за самостоятелна работа. Това беше израза, който трябваше да решим. Трябваше да разкрием скобите, т.е. да умножим многочлените. Как ставаше умножението? Първо ще умножим хикс на трета с 7 хикс. Ще получим 7 по хикс на трета по хикс на първа дава хикс на четвърта. Хикс на трета ще го умножим с минус 4 пъти y и ще получим минус 4 пъти хикс на трета по y. След това ще умножим хикс на трета с 2. И двата едночлена имат положителни коефициенти. И когато умножаваме положително число с положително число, ще получим знака плюс. 2 пъти хикс на трета. След това умножаваме минус 3 пъти хикс на втора y с 7 хикс. Минус по плюс дава знака минус. 3 по 7 прави 21. Хикс на втора по хикс на първа дава хикс на трета y. След това умножаваме минус 3 пъти хикс на втора y с минус 4y. Минус по минус ще получим знака плюс. 3 по 4 12. Хикс на втора, y на първа, по y на първа се получава y на втора. И накрая ще умножим минус 3 пъти хикс на втора y с 2. Ще получим минус 6 пъти хикс на втора y. Окончателно умножаваме 1 с останалите едночлени. 1 по 7 хикс ще даде плюс 7 хикс. 1 по минус 4y ще получим минус 4y. И последно 1 по 2 прави 2 плюс 2. Сега проверяваме имаме ли подобни едночлени. Хикс на четвърта е първия едночлен, 7 хикс на четвърта. Нямаме друго хикс на четвърта. Продължаваме с хикс на трета y. Имаме ли хикс на трета y? Да, имаме минус 4 пъти хикс на трета y и минус 21 хикс на трета y. Значи ще получим. Първо ще препишем 7 хикс на четвърта. След това ще решим, че минус 4 и минус 21 ще получим минус 25. Хикс на трета y. Следва хикс на 2 пъти хикс на трета. Нямаме втори едночлен с хикс на трета, така че го приписваме. Плюс 2 пъти хикс на трета. 12 хикс на втора y на втора. Имаме ли друго хикс на втора y на втора? Не. По тази причина го приписваме плюс 12 хикс на втора y на втора. Продължаваме с минус 6 пъти хикс на втора y. Проверяваме дали има подобен едночлен, но няма и по тази причина го преписваме минус 6 пъти хикс на втора y. Остана плюс 7 хикс минус 4y плюс 2. И това е окончателният резултат. А сега да започнем с новия урок, който се нарича тъждества. Два израза са тъждествено равни, ако след извършване на преобразование се получат два еднакви едночлена или многочлена. Това означава, че ако заместваме променливите с каквито и да е числа, винаги двата израза ще са равни. Равенството на два тъждествено равни израза се нарича тъждество. А сега нека да докажем това тъждество. Това тъждество има две страни.
Лявата страна от равенството, нека да го кръстим израза а дясната страна ще я кръстим израза Б. За да докажем, че израза А е равен на израза Б, можем да направим преобразование на израза А. Ето така. Когато даден израз е на втора, това означава, че умножаваме този израз по себе си или А плюс Б по А плюс Б. В случая ще разкрием скобите. Ако си спомняте, разкриването на скобите се извършваше като умножим всеки елемент от едната скоба с всеки елемент от другата скоба. А по А получаваме А на втора. Плюс А по Б, плюс продължаваме Б по А, плюс Б по Б прави Б на втора. И забелязваме, че едночлена А по Б е равен на едночлена Б по А. Тогава това означава, че окончателно получаваме А на втора плюс 2 пъти А по Б плюс Б на втора. А сега забелязваме, израза А е равен на А на втора плюс 2 пъти АБ плюс Б на втора, но той е равен на израза Б. От тук следва, че израза А е равен на израза Б, с което тъждеството е доказано. Съвсем аналогично може да се докаже и тъждеството А минус Б на втора, че е равно на А на втора минус 2 пъти А по Б плюс Б на втора. И така, ние доказахме първите две тъждества. Това са първите две формули за съкратено умножение. Много по-лесно и много по-бързо се смята, като ги използваме директно тях, отколкото като разкриваме скобите. Нека да направим един пример. Хикс или първото можем да го смятаме за а второто, едно, можем да го смятаме за Б и да приложим формулата. В този случай ще получим първото на втора или хикс на втора плюс 2 пъти първото хикс по второто едно плюс 1 на втора. Това е равно на хикс на втора плюс 2 по 1 по хикс прави 2 хикс плюс 1 на втора е 1. И това е окончателният отговор на хикс плюс 1 на втора. А сега нека да направим друг израз. Тук първото, което отговаря на А, е числото 2, а второто, което отговаря на Б, е хикс. Получаваме първото на втора или 2 на втора минус 2 пъти първото 2 по второто хикс плюс хикс на втора. Окончателно 2 на втора е 4 минус 2 по 2 е 4 хикс плюс хикс на втора. Когато имаме сбор или разлика, ние използваме формулите за съкратено умножение, а когато имаме произведение, ние знаем как да го направим по формулите за степенуване на произведение. Нека да видим следващия израз. В този случай първото представлява произведението на 3 по хикс, а второто, което отговаря на Б, представлява произведението на 2 пъти по Y. И ще получим първото, т.е. 3 пъти хикс на втора, плюс 2 пъти по първото, по второто, плюс
второто на втора степен. Получаваме. В случая трябва да степенуваме произведение, т.е. ще имаме 3 на втора по хикс на втора плюс. В случая ще умножим. Имаме да умножаваме 2 по 3 по 2. 2 по 3 е 6. По 2 12 пъти хикс y. Плюс отново имаме произведение. 2 на втора по y на втора. Окончателно получаваме 3 на втора е 3 по 3, 9 хикс на втора. Плюс преписваме 12 хикс y плюс 2 на втора е 4 y на втора. А сега да решим и този пример. Първото, което отговаря на А, представлява частно. Хикс върху 2, а второто представлява степен. Б е равно на z на трета. Следователно ще получим хикс върху 2 на втора, първото на втора, минус 2 пъти по първото по второто, плюс второто или z на трета, цялото на втора. В този случай ще получим хикс на втора върху 2 на втора, минус. Съкращаваме двойките и получаваме хикс по z на трета плюс z на трета, цялото на втора е z на степен 3 по 2 равно на 6 степен. Z на 6 степен. Окончателно получаваме хикс на втора върху 4 минус хикс по z на трета плюс z на 6. Благодаря за вниманието. Ако смятате за полезни нашите видеоуроци, абонирайте се за канала. Натиснете камбанката, за да ви известява като качим ново видео и оставете вашия лайк.